Европа винаги е съществувала на много скорости и примери за това са Шенгенското споразумение, както и еврозоната, но Европа на няколко скорости не е заплаха, а шанса за развитие, посочи Огнян Герджиков. Нека не се заблуждаваме. Когато говорим за ядро и периферия на Съюза, когато се борим със собствените си демони за различните скорости на Европейския съюз, това е разговор не за география, не борба за печалба. Това е разговор за собствените ни амбиции, за готовността да ускорим развитието си, за отговорността ни към българските граждани, които неизменно заявяват подкрепа за европейското ни членство. Кое ни пречи да поискаме включването на България в най-перспективните планове на Европа на по-висока скорост? Като стъпка в тази посока, служебното правителство ще разработи ясен план за включване на България в така наречената чакалня на еврозоната и ERM2. Премиерът се обърна към критиците на европейската интеграция, като подчерта, че всеки политик, говорещ срещу европейското обединение, е обречен на гибел. България ще бъде неизмеримо по-слаба, по-бедна и по-немодерна държава, ако сме извън Европейския съюз. Дори и от страните, които са в най-крайната периферия на Евросъюза. През 2025 година, например, Европа няма да има нищо общо с Европа днес. Затова трябва търсещи, предлагащи, намиращи решения, а не оспорващи или мрънкащи наблюдатели. За финал професор Герджиков си пожела бъдещето на Европа като Съединени европейски щати, но обединени в многообразието с запазване на националната идентичност на отделните държави.